Чакай се събрал в поляния. Ай, копата готова! Готова копата! Копата пълна с преработени праскови. Не, не. Не, от такива страни не става. Не. Гапче, ела тук да видиш, че какво прави. Гапче! Гапче! Габриела! Какво прави? Габриела, ела да ти дам кофе. Чечо, покажи какво прави. Да направда кофе. Виж, снимай го с двете кофи, гледай сега. Ей, това е. Това е представителя на Праскови. Отбор Прасковка. Отбор Прасковка. Слави, виж, сними се, Слави. Какво става? Това е. Бя. Бя, да. Самара се забавлява. Самара хан. Няма да се спика. Сказа ли? Не, Ваня. Не мога кажа зеле, иначе ще да ти го кажа, брат. Знаеш ли, имаш един вид, брат. Някакъв бил такъв фотограф много години, нали, го сложили. Мани, Той... и го сложили на рентгена, човек.